Здравейте, приятели! В днешното видео ще играем Minecraft и това е нашият сървър. Ако искате, можете да влезнете, пишете в коментарите. Ето сега ще ви разведа. Това е моята къщичка, която е често умряла победното. Ще строиме и друга, именно в днешното видео, която ето тук ще преместиме всички работи. Тук има някаква рандом платформа на някой. Тук си имаме някаква къщичка, която всъщност е доста хубава. Няма да ви водя вътре. Ето тук имаме базичката на Краси. Тук той си има някаква къщичка, enchanting table, фермички си има човека. И горе това от нашия сервер има една голд ферма, която мога да отида и да ви покажа. И ето тук фермата работи перфектно. Работи по този начин, че ето тук се спамват на тези магма платформи. Седите на този трапдор и като се спамват на тези магма платформи, оцелвате един, за да може те да дойдат тук. И ето тук те съфакейтват в майнкартовете деца. Етея. И умират от Entity Cramming. Така вие получавате XP. И така, нали, получавате XP-то. Тук франа мечовете. Защото иначе се запушват честовете. Сега искам да си ги максна, което значи, че ми трябва Respiration 3 и Aqua Affinity, което не знам дали ще ми го даде. Да, затова ще се опитаме да го изкараме. Нека си няма слаба работа. Най. Aqua Affinity. Ще се борим за Respiration 3. Опа, Respiration 3. Так. И ще сложим само каската. Сега ще спорам да намеря Aqua Affinity книжка. Ако ли пак не, ми даде от каска. Оп, ето Aqua Affinity. Перфектно. Даже тази каска няма и да ни трябва. Останали кои работи да ги има. Но некои не трябва. Сега ще съединим книжките. Взимаме тази каска. Слагаме. Има максната каска. Тук само ми трябва Swift Sneak 3, тук е Efficiency 5, това е макснато, това е макснато, на това му трябва още на Sharpness 4, това му трябва Silk Touch и Efficiency 5 да е, и на това му трябва Windburst 3. И да, общо взето е това. Ще ви апдейтна, когато събера материалите, ще направим едно бързо таймлапсче.
ще направим самите основи. Значи, ще ги започнем с първост. Ето тук. Ще имаме врата. Тук ще имаме... Какво ще имаме? Ай, това ще го правим. По-големичко. Това е плохо. Така. След това е тук. Мисля да го направим пак така печелко. Да го направим симетрично на това. Наместим един крипър. След това направим симетрично. Е така. И е тук. Може да направим. Тук може да си направим един заден блок. Защо? Добре, какво се случва тук? Защо има 33 000 моб? Така ще направим малко оградки. Так. И мисля... си направим нещо като заден блок. Примерно. Това не седи празно. Е супер. Сега... не се започне текстчер. Реално погледнато, тук не е задължително да е симетрично. Тук даже можем да направим отворено. Хоп. Обаче по-скоро е един блок е така навътре. Тук става твърдо отворен. И вече така ще си очертаем и самите помещения. Тук ще имаме врата. Ето тук. Същия начин ще имаме врата също. Тук ще имаме една стая, тук ще имаме друга стая. Тук ще имаме някакво отворено помещение. Свързват тези. Тук ще го вправим. Свързват. И ето така, мисля, че основите са готови. И примерно ето тук ще шлапнем един прозорец. Също ще шлапнем един прозорец. И ето тук. Ще го направим така да е симетрично, тук ще е отворено, което значи, че не е задължително има прозорци. Сега нещата така да ги правим. Където ще имаме прозорци. Сега ще дойдем
столката и ще направя стол. По-скоро ще правим симетрично. И сега да стрипаме работа. Тук ще си направя някакъв дизайн. Даже мисля да сложа и някакви трапдорове. Е така. Опа, е така. Изглежда добре. Ще имаме тераска пред. Тук ще имаме столче, тук ще имаме столче и масичка и ще е хубаво. Ще е хубаво и мобовете да не влизат. Ще е много. Сега, след като тези неща са готови, мисля да направим пода. Правим от спрус. Ще имаме спрус очертания. Така ще го отбележим. Това го забравя. Сега ще сложим под да имаме. Да ни красиво. Да не е от дър. Да живеем в някаква щели с това. Да сме тук на планка. Перфектно. Сега ще направим покрива. Смятам да го направя по-заоблен, нещо е такова. Сега ще разберем също, защото аз не е много голяма представа. Нещо, което знае, че ще трябва да си кръвна малко повече стълби и слабове. Е така, че добре като бройка. Бройка си ще скачиме. Ще се едно нагоре. По-скоро така. Зашел на крайне теста.
Сега ще видим точно как беше. Не го плескаме. Реално искаме да симетрично. Значи имаме едно такова, друго такова. Вече почваме слаб. Така. Мисля, че не е това. Харесва ми. Сега трябва да го направим същото и от другата страна. Искам само да видим нещо. Мисля, че ми харесва. Така ще го поставим. Колкото спава едно, две, слаб. Едно, слаб. Едно, слаб. Това как беше? Тук са по същия начин. Едно, две, слаб. Едно, слаб. Едно, слаб. Така. Тук също сложим ето, цък. И тук. Ще го направим. Да, мисля, че е това. Сега трябва да го повториме с ето това. Забравя нещо. Хора, това ще е за този епизод. В следващият, по принцип, мисля, че ще видите как да си направим, как да направим рейд. Ще направим бейкън и ще видите завършената къща. Така че се абонирайте, за да не пропуснете. Харесайте видеото и това от мен.
се видиме в следващото такова. Чао, чао!